един или два кадра по-малко и то няма да проработи. Емоцията и всички тези неща трябва да плуват заедно и да изграждат и да вървят във времето, за да получиш определено чувство. Толкова прилича на музиката. Това ми напомня на историята за човека слон, когато чух парчето на Самуел Барбара Садажио. Чух го по радиото един ден и се влюбих в това парче за последната сцена от филма. Просто умирах и помолих Джонатан Сайн, продуцента, да го намери. И той дойде с 9 различни записа. И аз ги слушах и казах, не, това не е това, което чух изобщо. И 8 от 9 бяха напълно грешни. И тогава чух версията на Анри Преванс и това беше тази, която бях чул. Същите ноти, но начинът, по който той го е направил, беше толкова хубав. Много ви благодаря. Тук що ми казаха само още един въпрос. Значи съм късметлия. Това е добре, защото имах няколко въпроса и сега ще ги преработя в един. Добре. Чух някъде, не знам дали това е истина, че сте се зарекли да се откажете от обикновения филм и ще снимате филми само във видеоформат сега нататък. Чува се дали това е истина и ако това е вярно или не, какво мислите за използването на филма в бъдеще, защото аз винаги съм го чувствал като неорганично хубаво нещо. Да. Ако погледнете с какво хората по целия свят все още снимат сега, ще видите един вид какво ще стане. И аз се влюбих в Диви, работейки върху кратки неща за моя вебсайт. И после започнах да мисля и направих някои тестове. Все пак трябва да направиш филм, за да прожектираш филм в кинозалата, но направих някои тестове от Диви на филм. Изглежда не точно като филм, но изглежда много по-добре, отколкото си мислех. Филмът получава дръскотини, зацапват се, чупи се, трябва да отидеш в лабораторията и не виждаш какво имаш положение на няколко дни. И това е напълно отмряло, си мисля. Влюбих се в Диви. Дава толкова повече свобода. Имаш 40 минути запис вместо 10 минути. Лек, мобилен, автоматичен фокус. Толкова е хубаво. И е малко по-различно като чувство и медията ти говори. Така че като започнеш да го гледаш, умът ти започва да вижда, че това е добро, това е добро и това е нова медия и е наистина хубава. Означава ли това, че никога няма да работи с филм отново? Не мисля, че ще работя. Мисля, че за съжаление това е динозавър. Благодаря ви. Благодаря ви много. Ще се върна след малко, а сега ще чуете мой голям приятел и един от водещите световни квантови физици, доктор Джон Хегелин. Дейвид се влюбва в правенето, Дейвид се влюбва в идеите, Дейвид се влюбва в източника на идеите. Ние всички знаем за правенето, ние всички знаем за идеите. Дейвид основа фундация, Дейвид Лич фундация за образование, основаваща се на съзнанието и за световен мир, за да донесе знанието за източника на идеите, на аза, не просто правенето, но аза във всеки човек. И фундацията на Дейвид дава това знание и тези програми на медитация на училища в цялата страна, училища с ученици от 10 годишна възраст до сега 2-годишно изследване ще започне в American University, George Washington University в Джорджтаун, с 500 студенти, което се спонсорира частично от фундацията на Дейвид Линч, за да се изследват ефектите на медитацията върху ума, съзнанието и творчеството. Президентът на фундацията на Дейвид Линч, повечето от вас са го чули, но някои от вас дойдоха по-късно, така че набързо ще го представя отново. Това е доктор Джон Хегелин, световно признат квантов физик, преподавател, автор на книги и експерт по науките и обществената политика. Доктор Хегелин е провеждал пионерски изследвания в Европейски център за физика на частиците и Станфордския линейен ускорител на частици и отговорен за развитие на много успешна теория за единното поле,
която се основава на суперструйните. Неговият научен принос в областите на електрослабото обединение, великото обединение, суперсиметрия и космология включват някои от най-цитираните референции в физичните науки. Доктор Хегелин е получил своята докторска степен в Харвардския университет. В момента той е директор на Института за наука, технология и обществена политика и професор по физика към Махариши университет по менеджмент, и той основава много необходим университет за световен мир в Вашингтон. Моля, приветствайте доктор Джон Хегелин. Благодаря ви много. Обикновено не се страхувам от публични речи, но да говоря след Дейвид Линч е различно преживяване. Той има тази прическа за $1 милион, която кара някои от нас да се чувстват малко предизвикани по отношение на косата. И това, което е под тази прическа, е толкова невероятно, такъв човек на изкуството и толкова изразителен при изразяването по такъв поетичен, но бистър начин тези дълбоки преживявания на вътрешното съзнание, че няма наистина твърде много какво аз да добавя. С изключение, може би, на това да хваля малко научна светлина върху това какво е това преживяване, което се опитам да направя. Наистина, преживяването на единството, на животът под повърхността на разнообразието, е древен опит и разбиране на всяка основна традиция на знание по света, всяка основна духовна традиция на Земята. И в последните 25 години, особено през последните 10, модерната наука, чрез своите собствени систематични средства за получаване на знания, навлезе дълбоко в структурата на физическата реалност и също потвърди фундаменталното единство като основа на повърхността от разнообразие на живота. Заключението от всичките тези векове на изследване е, че Вселената външно е сложна, но в основата си е проста. Вселената е разнообразна на повърхността, но единна в основата си. И разбирането е, че ако разчувъркаме достатъчно дълбоко под повърхността, молекулата, атома, ядрото, под ядрото, кварки и лептони, електрослабо обединение, велико обединение и суперобединение, милиони по милиони пъти по-фундаментално от ядрото на атома, най-накрая достигаме до поле на неразделна цялостност или единство. Единен източник на цялото многообразие от природни закони, които поддържат Вселената на всяко ниво. Всички частици, които изграждат Вселената и които стават нашето тяло. Всички сили, които карат частиците да се движат. Всичките частици и сили в цялата Вселена се възприемат днес като различни вибрационни състояния. Вибрационни състояния на универсално поле на съществуване. Поле на единство. Поле на безкрайна гъстота на енергията, безкрайен динамизъм. Този универсален първоизточник на законите на природата, източникът на целия ред, който се проявява в цялата Вселена, е първоизточника на Вселените и бълбука в Вселените, така както, например, разтворимата таблетка бълбука ефервесцентни балончета. Повечето от тези вселени са джуджета, но някои от тях преминават през експоненциално увеличение и разширение и се изпълват с галактики, звезди и предполагани хора. Ние сме обитателите на една такава вселена. Така че това е една голяма реалност. Този океан от съществуване, това поле на единство в основата на разнообразието на живота. Разбирането на това единство излиза, че не е душевната провинция на теоретичните физици с техните впечатляващи емпирични и теоретични средства и математични средства, но това е вековен опит на живота. Ценен опит във всяка основна традиция на Земята. Днес това преживяване на чисто съзнание или необречено съзнание в основата на мисълта се превърна в основна дисциплина на модерните научни изследвания в областите на физиологията и психологията. Това преживяване на единството отвътре се оказа, че е четвърто основно състояние на съзнанието, различно от будността, сънуването или съня. Той има своята собствена субективна реалност. Ние чухме за това, както и своята обективна реалност. Едно е ясно, че тялото получава покой няколко пъти по-дълбоко от съня.
Дъхът едвам се усеща, защото умът е напълно спокоен. Но самият мозък се трансформира значително, особено посоката на това, което се нарича глобална ЕЕГ кохерентност. Ще видим невероятна демонстрация на това на живо. Един много смел студент ще дойде тук на сцената и ще монтира за нас за няколко минути, докато е свързан към мозъчна енцефалограма, и ще надникнем под похлопака и ще открием какво става вътре в медитиращия мозък. Очарователно. Но краегълният камък на тази трансформация на мозъка е кохерентността. Знаете как мозъчната енцефалограма работи? Различни жички, които измерват електрическата активност в различните места по скалпа, в предния и задния дял, лявата и дясната полусфера. Не знам дали някой от вас са виждали своята собствена енцефалограма, вашата собствена ЕГ. Тя е депресираща. Всичките различни области на ума и личността изглеждат напълно некоординирани. Много прилича математично на оркестър. Преди появата на диригента, всичките музиканти се подготвят със своите инструменти, свирайки сълковете напред и назад, създавайки некоординирана какафония на звуци. Това е на което прилича мозъка, както ще видите след малко. Изведнъж идва диригента, вдига палката и тази какафония се превръща в течаща музика. Това е изключително впечатляваща черта, отличителен знак на медитиращия ум. Така нареченото медитативно състояние или духовно преживяване, или холистично преживяване, или атмачета на самосъзнание, както и да се нарича това в различните традиции. Като преподавател, нека набързо да ви кажа, че това вече съставлява образователно откритие от най-голям мащаб. И причината за това е, че подреденото функциониране на мозъка е свързано с растящи IQ, интелигентност, увеличено творчество, подобрена памет и способност за учене, академичен успех, морални стойности, психологична стабилност, емоционална зрялост, будност, време за реакция. Всичко хубаво, свързано с мозъка, зависи от неговото подредено функциониране. А сега, подредеността на мозъчното функциониране може систематично да бъде развита в учениците, от която и да е била възраст, просто чрез излагането на човешкото съзнание на източника на мисълта, състоянието на неограничено съзнание вътре в нас. И тази пълна трансформация на това, което е било обикновеното схващане за човешки потенциал, то беше мрачно. Историята е, че към 16-17 годишна възраст ние сме достигнали своя връх. Оттам нататък интелигентността започва бавен и постоянен спад. Сивото вещество започва да се свива бързо. Когато достигнете до моята възраст, обясняваме, че ние компенсираме всичко това с нашия опит, с нашата мъдрост и зрялост. Но това все пак е мрачен поглед върху човешкия потенциал, както и грешен. Човешкият мозък, както ще видим след малко, е толкова пластичен, толкова ковак и непрекъснато куфе нови връзки. Има способността да развие интелигентността и творчеството и самочувствието и вътрешната сила и блаженство през целия живот. Така че наистина забележително какво става, когато вземете нещо като медитацията и го внедрите в образованието и наблюдавате учениците от всяка възраст как растат на интелигентност, оживеност, будност, изява, щастие. Само поради тази причина смятам, че това е липсващият елемент в образованието. Но бих искал да поставя това преживяване в различен контекст. Това поле на чисто съзнание не е чуждо за когото и да било от нас. Може да не го преживяваме директно, но то е нашата собствена субективност. То е нашето собствено съзнание, което е оставено най-накрая на мира, за да преживее своята собствена природа. Това, което има предвид е, че проблемът с будното състояние, когато живеем нашия живот, структурата на будното преживяване винаги е процес на осъзнаване.